бивни от мамут, които той е вадил от Бургаския замък. Стига! Има лавраци над 8 кила. Аз ще кажа едно място, дано да не ми се цупят нашите, ама... Това животно само се завъртя. Пред мен се завъртя и така. Видях една огромна опашка. Още настръхвам като се толкова як ми е това спомен. Здравейте, твичери! На гости ми е подводният човек Пламен Вукадинов. Той ще ви разкаже невероятните си истории и невероятните истории за подводния свят. Това е нещо, което няма как да разбере човек, който никога не се е гмуркал под вода и който никога не е бил отдолу в подводния свят и не е живял достатъчно дълго. Буквално живял, защото ти може би една четвърт от живота си го прекарал долу под водата. Здрасти! Приятно ми е, че Здрасти, се виждаме Мишо. За втори път. Много ми е гот, че се обади. Да. Бях изненадан, признавам си. Знам, че преди година ли беше ти давах една книжка? Не преди година, може би преди три. Преди три, така ли? Преди 2-3 години се засекохме с тебе в Южния парк и тогава ми даде една от твоите книги, за които ще ми обясниш малко по-късно. Да, добре, окей. Много ми е кеф, ще се виждаме и направо на това готино място, ето ме доведе. Тук съм бил преди доста години. Много ви кеф, тук може да говорим спокойно нашите теми. Че си харпунджийствал тук. Ти как се запали изобщо по подводния риболов или изобщо да се гмуркаш? Ами аз в казармата бях моряк. Първото което, нали, това е важно. Да. И първо дете си обича морето, нали, това е ясно. И след това в казармата се зарибих много, много сериозно, защото един от офицерите беше харпунджия. И аз го виждах как за мен с една пръчка влизаше под вода и ваше ни хуй риби. И в момента, в който се уволних, първата работа ми беше си купил първия харпун. Да. Това беше древната вече 90-та година на миналия век. 90-те? Да, точно така. Тези силни години. Да. Силни във всяко едно отношение, така е, да. Първата ми работа след като се уволних беше това да си купа харпун. Аз имах някакъв малък опит като гмуркане и след това вече започнах да хода редовно първо на нашето море, вече в по-късите години и по света. Добре, а ти в нашето море, примерно с какви риби се запали? Помниш ли си, примерно, първата риба, която отстреля? Еми, първата риба беше някаква платеринка, която не беше голяма, може би е била около 500 грама, но това е достатъчна за рибявка. Всъщност, преди платеринките стрелях попчета. Да, те са най-лесни. Да, те са ниво клей. Да. Първо попчета и след това, понеже аз тях няма как да ги броя, защото те са друга работа. Затова казвам, първото беше платеринка, след попчетата беше първата платеринка, която беше примерно около 500 грама и беше голяма радост. И тогава не съм си представил тогава в последствие какви риби ще вада, но това така ли не се случи. Много мерак, много ходене, много плуване, няма отказване и нещата се случват. То си е и тренировка. Айде, да не говорим, че това се води екстремен спорт. В смисъл, то е опасен спорт. Опасен спорт е, да. Особено ако не спазваш разни правила. Да, значи спорта е опасен и той изисква много голяма дисциплина. Не може да подходиш леко към това нещо. Не може да подходиш леко към гмурка, защото все пак ние сме в чужда среда. Ние сме на гости на море или океан и това въобще не е нашата среда и трябва да сме много добре подготвени, освен психически и физически и като екипировка също. Обличаме си костюма, слагаме си там плавни си ръкавици, по теб не трябва да има абсолютно нищо стърчащо, не да ти стърчи, има една връзка, която се казва кукан, нанесена извъд рибите. Кукан, да. Знаеш, да. И всичко това трябва да е стегнато по тебе, нищо не трябва да стърчи. Не трябва да влизаш преял. Снощен, как се казва. Снощен, да, не трябва да влизаш снощен. Общо взето дисциплината трябва да е много на ниво. Аз, примерно, моя големия син, аз имам двама сина, те вече са доста големи, но като бяха, да речем, между 15 и 25 години, малки още няма 25, много се гмуркаха с мен. И аз това за дисциплината съм ги оказвал на тях. Нали? Няма как аз ги уча на това, което е добре за най-вече за тях. И примерно на големия му син му казвам, нищо не искам да стърчи по теб, абсолютно нищо. Особено кукъра, нали? Не трябва да стърчи. Да. Защото той е здраво въже,
И накрая завършва с едно, с едно остро желязо. Да. Да. И това нещо, когато се движи близо долу до камъните, много често, ако не е стегнато, то влиза между камъните. И бяхме в Гърция, на не голяма дълбочина, някъде на около 8 метра двамата. И това нещо се беше откачило, му влезе между камъните. Да. И само си представи момента, момента, в който той тръгва нагоре и усеща, че е вързан за дъното. Да, да, да. Това много е стресиращо. Много стресиращо. Аз виждам какво е случило, но го оставям. Нищо няма да му стане. Да. И виждам, че кука напада между два камъка и той тръгва нагоре, очите му стават като чини. Да, да, то е стресиращо. Ако да. Не ти се е случвало. Точно така. И аз тогава го освободих много бързо и той изплува. И аз му казах, ето, аз ти казвам, че нищо не трябва да свърчи. Ти няма да ме чуеш, ма като го усетиш вече е друго. Да, защото ти, това ти застрашава живота. Да. Аз не знам дали знаеш, но и аз съм имал опити с харпунджийството и моята първа платерина, както ти каза, е 5-600 грама, е тук на тая скала на 3-4 метра дълбочина. Да. При което аз ги целя, обаче аз хода така, мера ги и те бягат естествено. За първи път усетих, нали, да се дебнеш какво е лова. Да, под да, един камък се бях задебил, хванах им пътеката, слънцето им блести, всичко както трябва, наредиха се звездите, дето се казва, и като ми се откри, ударих я, обаче аз за първи път, като удрям риба под вода, извиках от кеф, аз съм емоционален рибар, извиках от кеф и целият ми въздух изчезна. Примерно съм стоял минута долу под водата. Да, то не е останало много, така че е. Аз поне съм бил на плитко. И ти като каза, 8 метра не е малка дълбочина. А, не, не, 8 метра за храпунджийството е много малка дълбочина. Всъщност, нали, зависи кой как го практикува и кой, да. Кой до какво ниво е стигнал. За начинаещ ти 8 метра, смисъл аз на 10 метра само пипах и излизах. До там. Еми, за начинаещ е нормално. И това не е защото нямаш въздух, в повечето случаи е чиста психология. Да. Всъщност, когато човек е добре подготвен, 8 метра или 10 са нищо. Въпреки, че за нашето море е сравнително добре, това нещо за навън, това са малко метри. Mm-hmm. А ти къде си ходил? Аз съм ходил почти всички гръцки острови. В Турция съм ходил доста. В Испания съм бил на Канарски острови и съм бил в Африка на няколко места и в Индонезия също. В Индонезия също? А да. Това всичкото го описваш в книгите си? Да, всички по-интересни неща са описани, като до момента имам две издадени книги, а в момента пиша трета. А историите ми, които са следващите, в момента имам материал поне за още две книги, да речем от около 200 страници. Да, горе-долу, да. И те така доста добре се стоят на пазара и аз съм много доволен, естествено. Нещо, което никога не съм очаквал. Ама никога. Да. Аз като се знам какъв съм дивак, въпреки че не ми личи на физиономията, аз никога не съм си представял, че мога да издам книга или да някой да ме нарече писател. Да, да, да. Аз в момента съм член на Лигата на писателите. Нещо, което за мен е супер изненада. Пунджия. Да, да, точно така. Е, явно ти се получава. Добре да ни кажеш нещо интересно от тези. Колко пъти си бил на косъм от смъртта на тези... Между 8 и 10 пъти. Между 8 и 10 пъти съм сериозно? Бил... Сериозно? Да, съвсем сериозно. Между 8 и 10 пъти съм бил абсолютно на косъм и съм се отписвал, 100% съм се отписвал. Защото имам много тежки случаи с добър край за момента. Надявам се това да продължи. Скоро няма да спра с рисковете. Няма как да спра. Мен това ме държи жив. Това ми е в кръвта на мен. Аз просто си търси си приключения и рискове. Добре, да разкажеш някои от тия случаи. Ами ще ти разкажа, да, ще ти разкажа, разбира се. Второто ми ходене в Индонезия. Местният водач, там е Лигит, ме води на една пещера. Също той не знае, че там е пещера. Той ме води на едно малко островче. Като каза малко, имам предвид, да речем, е дълго около 300 метра. И е в формата на подкова. Точно в средата, от източната страна на това островче, подковата е обърната на изток. Точно там влиза вълната. Вятъра духа от изток, влиза вълна, обаче там вълните са много по-широки от нашите. Тук една вълна ти е широка около 2 метра, там е широка 15 метра. Това е огромна водна маса. И аз, като обикалям покрай това островче, търся място добро за гмуркане и за харпунджистване. И виждам една пещера, която е точно в средата на тази подкова. Лягам отгоре и виждам, че долу има може би 3-4 акули по около 1,50-1,80 м, да речем. Сега, наистина това е белопера акула. Факт е. Обаче аз на кръста имам улов. Да. И какво това... си бил хванал тогава?
Ами най-вероятно съм бил хванал синя луна. Тя е много, много разпространена там. Много я обичат местните. Какво представлява синята луна? Синята луна е една риба, която е... представи си нещо като кафяво кадифе, за покритието говорим отстрани. Да. Гордо от къв цвят е. Няма люспи. Много е здрава кожата външно. Има само една централна кост. И местните много я обичат. То не е подобно като тия папагалите, които са такива цветни, или не? Малко е подобно като външен вид, обаче както е подобно, само като очертания имам предвид, да. Иначе е много различна риба. Местните много ги обичат, тия риби много ги уважават по-скоро. Първо ги харесват като вкусови качества, после много ги уважават. Защото ми разказаха, че през вековете, когато са били супер бедни, не че сега са много богати, те са оцелявали с този вид риба. Благодарение на този вид риба. Да. Тя е най-разпространената. Ами там я има много. Много има, наистина е много вкусна. Сега ние от харпунджийската гилдия търсим други видове риби. Да, по-големи. Да, искаме лахо. Все бързи риби и трудни за виждане, камо ли, за оцелване. Точно така, да. Тази риба е сравнително лесна. И може би съм имал на кръса, да речем, синя луна, може да съм имал баракуда, не си спомням, да. Може да съм имал джан тревали, няма значение. Въпросът е, че сега знаеш как реагира акулата на улов. Улов. Особено е... улов пронизан, който тече точно кръв от него. Да, да. И сега аз лежа на повърхността на тази пещера и виждам долу, да речем, 3-4 акули. Няма вариант аз да не вляза и да не ги снимам. Такъв вариант не съществува. Ама изобщо. А ти снимаш, освен нали, че... Аз ги снимам, да. И всъщност аз виждам, че тая огромна маса водна влиза вътре, завихря се, а в дъното на пещерата, която е дълбоко около 17 метра, в дъното на пещерата, ако се обърна срещу нея, вляво виждам една огромна черна дупка. И сега в главата ми е следното нещо. Хубаво, аз сега като ти говоря, настръхвам. Да. Сега, и аз казвам така, сега, ако тази водна маса влиза, но ако там в луна черна дупка има отвор, това значи, че там се получава фуния. И това значи, че за мен това е супер рисковано. Значи аз влизам, да речем, че вълната ме завиха и ме вкара в тази фуния. Няма излизане. Няма излизане. Кой нормален ще влезе? Лежах горе половин час, настроих се. Психически. Ама това си го мислиш. Това си го мислиш, да. А ти обмисляш всяко гмуркане, го обмисляш преди да... Точно така, да. Обмислям го и понеже аз обичам да влизам и на много големи вълни, дори тук в нашето море, аз дебна даже, дебна прогноза, когато има най-лошо време в определен район, аз отивам и влизам в най-големите вълни, за да ги снимам. Ще ти покажа, не знам дали може да покажа в твоето предаване на кадри, но... Да, да, ще ми прати снимки, да, на всичко. Ще ти прата снимки и клипчета, ако искаш, ще видиш какво става въпрос. Задължително. Да. И всъщност там по същия начин аз се настроих, може би 30-40 минути съм лежал отгоре на повърхността, докато се настроя, за да вляза да ги снимам тия кули. Да не вляза няма вариант. Такъв вариант не съществува. Обаче това е, аз си поем съответния риск, който въобще не е малък. Така, след половин час, да речем, или 40 минути, аз влизам долу, снимам ги тия кули, а те, част от тях влязох в една много тъмна ниша, друга част останаха, снимай ги. Обаче, като тръгнах нагоре, точно тази вълна ме натиска. Mm-hmm. Тя ме натиска, пещерата, тавана на пещерата е така във формата на дъга. Сега представи си тази водна маса, като влезе от тук, какво се случва вътре? Да, центрофуга. Центрофуга, ама центрофуга. Да. Става едно движение, е такова, и аз тръгам от 17 метра нагоре, то ме връща обратно. Пак тръга, пак ме връща. Излязох сравнително лесно. Ама, ти тръгваш да излизаш и то те... То ме връща обратно. Да. Нали? Няма, аз тази водна маса не мога да се боря с нея. Нямам такава сила. Няма вариант. Вариант е да минеш леко по устани, покрай скалите. А ти, да, си на 17 метра. Аз съм на 17 снимал метра. Снимал си ги и колко време си остал, защото те това за апнеята. Апнеята, ако не знаете, колко време може да задържиш долу под водата. Да, под вода без въздух. Това е апнея. Да. И аз съм си оставил достатъчно време, достатъчно въздух, за да изляза. Само че това не значи, че аз съм преценил поредната вълна. Да, не, да. И да речем, един път ме връща долу на дъното, втори път ме връща...
Аз излязох. Това ти е губене на време. От... Това е губене на време ти е и на въздух. Времето, над времето, което си оставил ти да излезеш. Защото 17 метра ти не можеш да ги излезеш така, шляпайки бързо. Чак така не може, да. Чак да, защото така не може. Има, и, има и налягане. Нали, има, това, има налягане. Е да се обясни ситуацията, да. Защото то не е... Значи налягането в този случай е следното. Ние на повърхността, ето къде сме в момента, имаме една атмосфера налягане. Всеки 10 метра са плюс една атмосфера. Тоест там съм бил на 2,7. Не е страшно, 17 метра не са много, но не са и малко. А са малко са за пластмасов плавник, даже са опасни. Mm-hmm. Сега скачам от тема в тема, ама те нещата са толкова много, че аз като се сега ще го кажа, пак после ако трябва да ме връщай. Да, еми това да довършиш за дупката, по-ще да. Обясним. За... Аз излязох отстрани покрай стените на пещерата и не се получи никакъв проблем. Само, че всички тия мисли за тази дупка и за тази центрофуга и за тази пералня, да наречем, ако щеш, това нещо ми случи само след няколко дни, пак там, само че нощно време. Представи си. А, ти не си, ти не си си взел полука, не си влезнал и нощем. Не, аз съм си взел, ама нищо. Ти си взел, ама се връщаш. Да, да. И си буркаш и вечерта. Аз се мурах вечерта на едно друго място, подобно на това, да. Което изобщо не го бях проучил. Тази пещера я знаех и знаех, че е опасна, защото това в дъното беше отвор. И това е... Вече обясни за какво става въпрос. Ако една фуния горе е толкова широка, пък долу е тясна, нали, знаеш горе водата върви бавно, долу върви бързо. По същия начин и в тая малка дупка. Една нощ влязох за да търся една морена, която я видях през деня. Беше много, много дебела, много, много голяма морена. За първ път видях толкова голяма. Колко е била като дължина? Ами не знам колко беше. Ти гледаш само главата. Аз виждам само главата. Само главата и врата. И виждам, че тя е... Вероятно е била около 2 метра. Примерно ти кажа. Може да е 2 метри 80, може да е била 2,20. И аз реших, понеже през деня тя беше в сянка и беше кафяво, тъмно кафяво или зелено кафяво. Да. И аз не я виждам. И слагам камерата, то се слива всичко колко. Викам, това трябва да го снимам на светлина задължително. А ти морените не ги стреляш? Не. Ти само искаш да я снимаш? Само искам да я снимам. Морената е лесна за стрелба. И когато човек е новобранец, може да удари една-две, обаче като понапредне в спорта, вече това не е цел. Да, да, тя е месо. Mm-hmm. А сега ако закъсаш, нали, да окей. Да спасиш капот. Да, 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 точно да не срам да излезеш без нищо, нали, може. Да, да, да. Обаче иначе тя не е цел просто. Да. Защото е много лесна. Това е все едно ние да ловиме слънчевка. Точно така, да, точно така, да. Или жаби. Или жаби, да. И всъщност аз стоих пред нощта, за да я сним тази морена. Не стига това, че аз иска да я сним, ами той местния, той така ме засили, той вика, ти не знаеш през нощта, какви риби излизат тук, излизат едни ред групари, едни лахота, едни огромни. И аз само... А те само това ти трябва, ти да ти пламе искрата. Представиш си, аз откачих направо и викам, о, край, да влизам през нощта. Аз влизам навсякъде през нощта, много го обичам. Това ми е... Другата лудост. Тя морената да я видиш през деня е гадна и страшна, пък ама ли вечерта? Да, и на всичкото отгоре аз съм хапан два пъти. От морена? На всичкото отгоре два пъти съм хапан, да. И това нещо, тя е с супер остри зъби, с много яка захапка. И не знам дали знаеш, тя тук има вътре втора челюст. Не, това не го знаех. Втора челюст. Тя има тук втора челюст, която е като ромб. Тоест... С тия предните зъби захапва, те са насочени навътре и са много остри, така и сочи захапката навътре. И след това се изстрелва от гърлото, се изстрелва, хваща съответната рибка и я вкарва директно в стомаха. Стига, да. Това не го знае. Тя въобще няма дъвче. Като пришелец. Точно, да, да. И всъщност аз съм хапан два пъти, знам какво е. Обаче тая морена бях решил твърдо да сним през нощта. И то местник като ме засили, аз викам, тук няма как да не вляза през нощта. И влизам през нощта на едно островче, което е югоисточно от Бали. И е на около 2 мили, да речем, на около 2 мили югоисточно от Бали. То е едната страна му е дълго около 300 метра, защото е като правоъгълник, затова казвам колко са му дълги страните. Да речем, двете страни са му по около 300 метра, тези средни са по около 50, да речем. И аз отивам на това на островче, отивам през нощта и ще ходя да снимам морената. Морената е от западната страна и през деня в сянка.
около нея е каманак, остър каманак. Всъщност там целият камък е остър като... Всички камъни са остри като ножове. От солта, от слънцето и от атмосферни условия, камъните направо по-остри са от нож. Ужасно опасно място. Нещо като е тия ръбове тук. Ами нещо като тия ръбове да речем, но много, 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 много по-остри. И аз отивам на това място, а до мене трябва да е местния. Местния обаче си пази лодката. И той е прав човек, защото иначе лодката е чао, колкото и да е здрава. И аз се набивам в този камънак, отивам да търса морената. Трябва да обяснявам много неща. Аз съм от западната страна на тази скала, на този остров. Вълната влиза от изток. Когато тя обиколи острова, от другата страна става водовъртеж. Тази вълна се събира. Mm-hmm. И аз съм точно на място, в което тази вълна се събира. И се получават водовъртежи много жестоки. Значи, представи си тая силна вълна, като се срещна две течения, какво става? Да. Водовъртеж. Убийствен. Аз съм на това място, за да сня морена. С целия си акъл. През нощта. През нощта. Да се отбележи. Да. И влизам, да речем, на около 6-7 метра, което не е голяма дълбочина. Обаче тази вълна ме хваща и ме вкарва в една фуния, която обяснявах отде. Да речем, отвора примерно е примерно 1,50 м. Вкарваме в този отвор и оттам ме вкарва в една цепка, която е дълга примерно около 8-9 метра. Обаче аз от друга страна въобще не виждам какво има. Да. Нали, света с фенера, само че то е пяна от цялото това движение на водата. Да. И аз нищо не виждам. И това нещо става на 6 метра дълбочина или на 7. Това нещо ме хваща, засилваме и аз нямам, аз се държа за скалата, обаче нямам никакъв шанс да се върна. Единственият ми шанс е да се пусна и да се надявам от друга страна да има изход. Само се надявам, нямам представа какво става. И като ме засили това нещо, главата си ударих на някои места. Оттам се оказа, че отворът е много малък и въздухът ти свършва. Свършва ти чисто психологически се натиснат и оставаш без въздух. Да. Буквално. Оттам вкарам главата през един отвор. Тук я щупих от лявата страна. Взе да фърчи кръв. Оттам тия остри скали се оказа, че едва ми минават раменете. И аз се хванах, както съм водоравно разположен, хванах се за някакви камънаци и си изтеглих много трудно и си раздрах и си разпрах целия гръб. Значи не стига главата, ами и гърба. Главата и едвам си минал през този отвор. Ама много трудно, си изтеглих. Просто говорите, разпомнят си тегъл с ръцете, това всичко става докато си без въздух и си прести за къв купон. И се самораздираш направо. Да, абсолютно. Ужас. Да. То било като някакъв филм на ужас. Ама ужас ти казвам. И това ми се случва, да речем, за 8-9 път или пък 10, нали? Не съм ги борил, но там някъде между 8-10 пъти съм изпадал в такива тежки ситуации. Излизам от другата страна и лежа по гръб. А какво имаше от другата страна? Защото ти, нали, не знаеш какво има от другата страна. Еми, имаше отвор малък, нали, за който говоря. Излязох, изплувах отгоре. Само че това течение вече, то се разсейва и ме избутва, да речем, на 50-60 метра от мястото. Много бързо ме избутва и там се успокоява водата. Да. Тоест това нещо е малко след островчето, след това се успокоява. Може да има течение, но вече го няма този екшен, не е толкова тежко. И сега излизам аз, пускам се на повърхността, гледам звездите. И усещането, че си жив. И усещането, че си жив. И да не правя неприлични жестове или да си права. Да, прави си, можеш да си правиш всичко. Ще чакаш мамка ти. Ще чакаш. Та с косата отгоре се рей, ми се усмихва. Да. За кой ли път ми се усмихва, викам, ще чакаш. Ще чакаш. Рано ми още. Ужас. Да, оттам обаче на мен акъла не ми идва. Там викам сега, хубаво, отървах се. 5 минути си вънка вече от този шок. Поотминава. И сега викам така. Той е наоколо, не го виждам с лодката. Като не го виждам, трябва да си опозотура вечерта. Значи ще отида от източната страна на това остров. А ти острова си го виждаш, то си има светлина, виждаш си острова, знаеш къде се намираш. Аз виждам Бали. А този остров той е необитан. Той няма осветление по него, но аз първо го познавам добре или сравнително добре, после аз му виждам очертанията. И понеже съм гуркал през дъна вече 20 пъти, да речем, там, mm-hmm. и горе-долу го познавам.
И знам на коя точка... Тази дупка не си очаквал. За тази дупка въобще не очаквах. Въобще не съм очаквал, защото това е плитката страна острова, а обикновено презрени аз съм на дълбоката част. Аз съм от източната страна. Или по-точно от югоисточната, ако си представя ни първо. А това цялото нещо успя ли да го заснемеш? Не, там... Тук нямаше как да снимам. Да. Тук беше оцеляване. Въпреки, че имах камера. В мен имам доста нощни кадри от тогава, но тук няма как. Нали, камерата ми виси на ръката. Аз оцелявам. А ти не си с GoPro на харпуна или... Не на харпуна. GoProто ми стои на ръката. Въпреки, че когато стрелям риба, защото снимам за една телевизия, имам много изстрели снимани, тогава го слагам на харпуна. Mm-hmm. Но в този случай ми беше на ръката, защото в лявата ръка имах фенер. Тук дясната харпуни и камерата на ръката, за да мога за да я движа. Иначе трябва да меси челия харпун, mm-hmm, за да направиш кадри и това е много сложно. И всъщност аз реших тогава да отида от източната страна на острова и да си продължа купона. Така че отидох от югоизточната страна на острова, там течението обикновено дърпа на изток. Тоест някъде, представи си, около 12 до 15 метра, което съм го видял през деня, е много силно течението. И то върви така, ако си представим, че това е този остров, течението върви от тук, облизва носа и те вкарва навътре. Аз се стрема да бъда зад тия 15 метра и да гмуркам там. Да. Предполагам, че там са рибите от течението, дето... Точно така, да. Дето силното течение и слабото, и те са някъде между... Ами да, ти знаеш, че едно течение носи кислород и храна. И едрата риба винаги е там. Mm-hmm. Тя е на носа. Рядко ще влезе навътре в залива, ще влезат 5 или 10% от рибите. Обикновено другите стоят на носа и на течение. И аз знам, че това нещо е така, защото бях ударил вече някои хубави риби. И викам сега, след като той ми запали чивите за Red Snapper, за Елахо и за не знам какво, викам сега ще ходя да ги търся тия риби. А те всичките са готини, особено Лахото е много бърза риба. Да, защото аз съм хващал и Лахо, и Снапър, а Ред Снапър е уникална риба. Да, така е. И аз много ги уважавам. И отивам аз да си търся такава рибка. И се гмуркам някъде на около 12 до 15 метра. Света с фенера, чакам нещо да дойде. Тръпна в очакване. Обаче пред мен течението е буквално на метър. И аз виждам какво става. Нали? Виждам отдолу водорастите как течението яко така ги носи към носа. И викам, тук много трябва да внимавам. Значи вляза ли в това течение, няма спиране. Да. И това при положение, че малко преди това съм станал на дроп. Да. Обаче не се отказваш. Не ми идва. Не. При мен няма отказване. В момента, в който тръгнах нагоре и течението ме дръпна. Дръпна ме, скараме горе и аз вече... Ти влизал ли си в Дуров? Влизал съм, да. Да. Имал съм неблагоразумието като малък да влизам от края на града. Се пускаме и излизаме чак на другия край. И тръгваш да излизаш, определя си, ще излезеш тук, а излизаш 500 метра по-надолу. Еми е това посредата. Това случи тогава с мен. Значи течението там в тия океани е като на река. А да не говорим, че много, в Дунав течението много силно, е много опасно. Да, много силно. Значи говорим дръпна течението и ме дръпнаме на изток, да речем около 6-700 и 800 метра, няма значение. И аз не мога да се боря с това нещо. Да. Света с фенера наляво надясно, оня го няма, а той беше една заспа. Просто само му дай, кажи му, ела след един час или след един час ще изляза и той си пита ушите и замина някъде. Да. И... Ох, тази гледка направо ме размазва. Толкова е хубаво. И аз се оставях на течението, защото ти не можеш да се бориш с него. И сега разсъждавам така. 4 часа ще излезат лодкарите. Местите за 4 часа за риба. Mm-hmm. 3:30, 4 те излизат. Тук това течение ме дръпна да речем на 700 метра навътре. Хубаво, аз ще тръгна обратно. Обаче ще попадна на друго течение. По-добре да тръгна леко на юг и оттам да направя някакъв завой и оттам да завия на запад към Бали. Това е по-добрия вариант. Но няма ти на колко километър си от Бали? Ами сега ще кажа, значи този остров, ако е на 2 мили да речем, т.е. аз съм от острова съм на още около, да речем, километр. Значи на 3,5 км, примерно съм от Бали. Това е първото населено място, другите са необитаеми острови. Mm-hmm. Не ме е страх, няма проблем. Трябва да спомена нещо друго, защото нямаше как да не се съобразявам там с това нещо. 2 години преди това
един наш общ приятел, имам предвид приятел в гилдията Харподийската, да. Той изчезна на Бали. И това е Коцто от Балчик. Не са го намерили. Споменавам, да, споменавам го това нещо, и под него е било 190 метра. Аз го споменавам това нещо, защото ние от гилдията мислим, че знаем какво се е случило точно. Как да, вие сте си го говорили това нещо. Ние сме го говорили, тая случка има във втората ми книга, при положение, че аз се запознах след това с жена му, я помолих за разрешение, това разкаше се напише в книгата. Тя мисли някъде около 2 месеца, сестра му също, и после ми разрешиха. Тоест, ние сме почти сигурни от гилдията какво се е случило с Коцто. Аз през цялото време го мислех него, защото това за мен е един стоп. Тоест, всяко гбуркане излизах по-рано, виждам за какви течения става въпрос, виждам, че като се гмурнеш и си представяш едни 15 метра надолу, когато има течение, тия 15 метра ти не можеш да се гмурнеш директно надолу и се гмуркаш по диагонал. Те става, да речем, 22. Да, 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 да. Също е с излизането. И това нещо те лъжи. Трябва това да го прецениш. Ти не си, нямаш опит голям в такива условия, както са там. Точно така, да, да. Сега едно е в Гърция, едно е в нашето море, едно е там. Нали? Да. Сега са много различни. През цялото време аз мислех за Коцто. И може и той да е причината да съм... Да си жив. Да съм жив, всичко да беше окей. Иначе с моята диващина всички тия неща нямаше да ги мисля и щях да стоя долу до края, до дупка и така нататък. Докато не усетиш втория кик. Да. И всъщност и тази нощ аз пак мислех за него, защото знам какво се случи и всички предполагаме какво се случило точно. И това нещо до някъде те пази. А ти като си останал, нали, по течението, какво се случи след това? Аз тръгнах на юг да плувам и се надявах да не пресека друго течение. И докато си плувах, местния се появи към 3:30. Нали, свети ми син фенер, аз му света на него. Да. И така. А това всъщност, това нещо ми случва за втори път в Индийски океан. И той те е намерил. А ти какво, кървящ с цепена глава, съдран гръб, съдран неопрен? Да. Не, аз там влизах без неопрен. Без неопрен? Много топло, да бе, 30 градуса вода. Да. Което също си беше грешка, защото 30 градуса е много топла вода, обаче в един момент се охлаждаш. И като слезеш долу? На ден, долу студа беше, термоклина беше под 22 метра. 22 метра, 30 градуса и чак под него. Аз даже понякога слизах долу да се охлаждам през деня, защото много топло горе. Особено слънцето ми запали гърба и пускам, стоя долу 10 секунди малко да се охладя и излизам. Добре, ти като каза, нали, че той е стрелял голяма риба, има ли риба, която може да те отдави, ако я удариш? Примерно, ако се изкушиш да застреляш туна. Има такъв вариант. Тебе излизава ли ти е, примерно, огромна туна? Аз съм удрил туна 29 кг. 29? Което не е голяма. 4 туни съм удрил до момента, като най-голямата ми е 29 кг. Защото това е адски мощно живот. Това е като торпедо под водата. Точно така е. Значи то направо ще завари макарата под водата. Така бре. Упъва всичко за сега. Да. Точно така е. Ако няма удариш както трябва... Тоест ти къде я стреляш? В главата или отзад в опашката? Къде е по-правилно да... Най-правилно е, ако имаш достатъчно мощен харпун, малко зад окото. Зад окото? Да, малко по-високо е тук. За да се изпъне и да не мръдне. Да. Това е правилното, само че това е много трудно. Да, да, трябва да. Лекичко така ти позира. Да, да, да. Да се носи по вълните. Това ако се наредят идеалните условия. Значи аз съм имал случай, за друга листа въпрос, която е около 10 кг. Имал съм случай, в момента в който ударя, тя да се завърти около мен и да ме оплете в кордата. Да, да. И да тръгнаме това, че надолу. Да. Това ми се е случвало само веднъж. Ма се случва. Случва се. Опасно е. 10 кг риба е нищо. Да. Но тя е достатъчно мощна под водата. Ти си достатъчно немощен. Да. Ако си вече на края на въздуха. Така че много... Дори и 10 кг риба може да те... Може да те завърче, да. Не говорим за туна 100, 150, 200 кг. Тя ако се облете, тя линията ще мине през теб, ще среже. Да, да. Да, да. Много е опасно. Той за това е направил и тази линия, нали, стреляш и рибата остава на буя с този ластик. Да. И това е готина тактика, защото тя се уморява рано и късно. А другото е малко рисковано, точно заради това, което казах. Умотавате. Верно, че ми се случва веднъж, но се случва.
Да, и стресна ли? Стреснах се. За първи път. Стреснах се, извадих ножа, режеш и това е. И губиш да, това, е това. А ти с нож задължително минимум един нож или два ножа? Ами откакто са ми се случили някои от такива неща, вече влизам с два ножа и много често влизам и с два фенера. Да. Защото, примерно, в Гърция влязох в една пещера, която предварително я знам, че е там. И влизам през нощта с едно китайско фенерче. За съжаление, в момента съм бил с такова. Пускам около 8-9 метра, влизам в пещерата и още 8-9 метра влизам навътре. Без харпун, осветявам, снимам. Да. И вътре ми загасна фенера. Просто не мога да ти опиша. Да, ти не знаеш къде си. И вече не знам като загасне. Тръга да обратно, блъскам си главата, опипвам, въздухът ти свършва. Абе, ужас ти кам, ужас. Това пак си е смъртоносна... Това си е отново... смъртоносен случай. Да. Ама такива има много покри мен. Нали ти кам, те са между 8 и 10 такива случки. И всъщност тогава пак си ударих много лошо главата. Вече, нали, накрая бързаш, то нищо и не се вижда. Аз опипвам и тръгам наобратно, се опитам да държа някаква скорост. Опитам се да опипвам. Тя не беше много широка пещера, да е била към 1,50 диаметър. Там пак си удари главата и пак гори се скарах на оная да изчезва. С косата. Да. Имал съм случай на Лимнос. На Лимнос може би беше от източната, не, ами от североизточната страна някъде там. Даже по-скоро било от север, защото сега като си го представя Лимнос, тук ти е Керос от изток, тук този нос, който е към Гьока, му забравих името и всъщност аз съм бил точно така, от северната страна съм бил. И влизам една нощ. Аз обикновено влизам нощно време да снимам. Много яки кадри стават и ако имаш и готина така по-мека да. Светлина да се разлее, стават много яки неща. Пък аз се обичам. И влизам в една пещера, подводна, не дълбока, 3-4 метра. Mm-hmm. Обаче влизам, снимам, гледам тук една врана в една ниша, там някаква друга риба, някакъв групър, малък, може би 2-3 кила. Снимам ги тия неща. И тръгвам да излизам и се оказва, че тя има 5 входа или 5 изхода, нали, няма значение. Обаче аз не знам през кой съм влязал. Тръгвам през единия тесен, пръзвам да излизам през другия тесен, тръгвам през третия тесен, чак четвърти се оказва, че е достатъчно широк. И това отново е благодарение на моята диващина. И ако имаш по-малко въздух и нямаш психика, ти си чал, нали, отново. Да, то психиката е много важна, защото обикновено, което... Това, което на мен ми се е случвало някакви такива небрежни случаи с паника и да. Паникьосърс. Да, да. То това е нормалната реакция на човек. Абсолютно, да. И обхванете паниката, какво правиш? Всъщност трябваше нещо друго да кажа за Коцето. Коцето, когато му се е случило това нещо, когато той е тръгнал надолу, ние имаме правило и го тренираме това нещо, да хвърляш колана. Баластния колан. Баластния колан има една тока, която се води за най-добрата в цял свят, защото е най-надежна. Тоест, само с едно движение, освобождаваш. Колана пада. Ние го тренираме това нещо, но и много малко хора го правят. Що го правят малко хора? Той не го е направил. Mm-hmm. Нали, за съжаление, не го е направил, а можеше да оживее момчето. Е, то не се знае какво се е случило под водата. То не се знае точно какво се е случило. Обаче, ние не го хвърляме, защото след това вече ти си разваляш кефа. И това нещо е по-силно от това да си спасиш живота. Да. Толкова е... На мен ми се е случило много пъти да изпадам в някаква ситуация и не го фурям колана. Викаш, живота застрашаваш, да обаче колана не го пускаш. Ами да, след следващото бурка вече то го няма. Ти нямаш ли баласт на колана, не можеш да се мураш като да. Си се опрем. А той не ти е вързан за буя или някъде другаде? А не е вързан. Защото аз съм правил тази грешка да ми е вързан с такъв маркуч за рибки, съм си вързвал буя отзад на колана и такова оплитане става плавниците, че... Да. Ами не е хубаво да се връзва, аз съм го връзвал като новобранец също, да. Но всъщност аз много рядко влизам с буй, което също е грешка. Аз съм слагал буй единствено в Африка, защото там също една нощ не може да се прибира на време. Да. Там беше другия ми голям екшен. То също е интересна случка и ще я разкажа и нея. Нали има време? Да. Значи в Занзибар ходихме 2012-2013, две години подред и стояхме по 20 дни. 20-22. Първо... А там къв ви е бил таргета за рибите? Ами, то пак е екватора, те са подобни видове. Да. Пак си гониме тия, които споменах от деве. Обаче аз имах там един огромен късмет, защото представи си,
Занзибар, източната част. Mm-hmm. Има там два града, които градове е силно казано. Нашата база беше между двата града, между Пажи и Джамбяни. Източно от този бряг има един риф, който е на около 2-2,5 мили, примерно ти казвам. До там, от брега до този риф, дълбочината е 5 метра. Много плитко. Mm-hmm. След рифа рязко тръгва надолу и до 17 метър има корали. Тоест, след 17 метър вече е само пясък. Да. Ние гоним риба някъде около 17 метър. Нали? Знаеш, че на края на коралите сега има и над тях, но общо взето там се върди по-голямата риба. Това разстояние, което ти казвам, че е от брега до рифа, е около 5 метра дълбоко, обаче има една дупка, която е около 80 метра широка и около 400 метра дълга. Тя е около 20 метра. Да. И всъщност един ден на всички нещо не им беше добре, и аз влязох с един познат от Варна, само двамата влязохме. А вие гледате, не губите ден там, назобили сте, да, цяла година, ама яко, се надъхвате за това яко, нещо. Да, ама яко. И влизаме само двамата. И аз им казвам на месте така, понеже имаше много силно южно течение, много силно. И в водата плуваха ни бели парцали, ама не знам от какво бяха. Много лоша видимост, като силен снеговалеж. Mm-hmm. Влизам във водата и виждам един силен снеговалеж. Нищо не виждам. И аз им казвам на месте. Оставяте ме в горната част на тази дупка. И аз се пускам по течението и ме чакат от долната страна, от южната страна. Пуснаха ме веднъж отгоре. Буркам, аз пускам 10 метра, то течението ме движи много силно. Аз разглеждам, нали, търся нещо по-едро. Почти няма шанс да направиш и засада. Толкова силно течение. Да. Изкараха му отдолу, викам, айде още веднъж. Качиха ме горе. И на второто слизане, някъде около средата на тази дупка, под мен излиза един 52 кила групър. Стига! Ти не си ли го виждал? Виждал съм, ще ми ги пратиш снимка. Ще ги пратя, да. И сега, тази случка е много интересна. Защо е интересна? Защото аз минавам покрай него със скоростта на течението. Да. Той стои срещу мен, е така изправен. И ме гледа. Аз го гледам него и съм насочил хапуна към главата му. И ми е жал да го стрелям. И вика, няма да го стрелям. Това е мечта на всеки хапунджия. Да. Мама му стара. На мен ми дожеля. На мен ми дожеля и имам чувството, аз иска да го удара между очите. Не между очите. Иска да го удара в окото, защото той е такъв черп, 12 кг глава. Да. Се оказа после. А, значи се пак си го гръм. Да, взей го, прибрай го. Първият момент ти дожеля. Първият момент ми дожеля и мислех да го целя в окото, защото предполагам, че това е малко по-слабо място. Mm-hmm. Това грамана череп, викам, аз смуваха, но знам ли ще го пробия. И бях решил да не го стрелям. Обаче, докато върва, докато ме носи течението, аз му държа главата на мушка, точно тук, не знам дали го целях в окото или между очите, но смятах да го целя в окото. И имам чувство, че ръката ми сама гръмна и това го казвам така с чисто сърце. Да, аз не исках да го стрелям. Инстинкт? Да. Не си искал да го стреляш? Не исках да го стрелям, не. Беше ми жал. Мен ми се е случило като дете с прашката, с някаква забранен вид, който не трябва да стрелям. Виждам го, жал ми е, не трябва да го стрелям и... И гръмваш. Ето това се случи тогава и при мен. Даже, казвам ти съвсем откровено, че не исках да го стрелям. Обаче го стрелях. И го удрям точно тук в челото с една стрела, която е 1,80 м, дебела осмица или 7,5 или 8 беше и с две контри отпред. Тоест това нещо в последствие се оказа, че му е влязло 40 см в главата. Mm-hmm. Пробил съм го и това животно само се завъртя. Пред мен се завъртя, е така. Видях една огромна опашка. Оф, настръхвам като се толкова як ми е това спомен. И се забива в потени корали. Това става на 17 метра. А ти държиш харпун? Аз държа харпун и той ми е връзан за харпун. Нали? Цялата линия ми е 50 метра, тя се разпъна цялата. Мен ме влачи течението много силно. Аз държа харпуна, излизам отгоре, сърцето ми ще се пръсне. Обаче ще ти... се пръсне. Да, групъра си стои долу. Групъра стои долу. Той ти е като котва. А, така. И аз сега се държа за линията, нали, държа харпура и се държа за линията и трепера да не се скъса. Ама се побърквам. Сърцето ми ще се пръсне. Няма такова вълнение. Думка. Яко. Адреналина яко на макс. Викам сега, аз трябва да се върна малко назад. Трябва да успея да успокоя дишането.
да се гмурна долу, да видя какво се случва, защото аз не знам какво се случва. Дали ще може да го извади? Дали ще може да го извада. Дали ще мога изобщо да стигна до него. Изобщо, абе, какво да ти разправям? И по едно време така събрах някакви сили, може би съм успокоил малко пулса. Тръгнам долу по линията, така се дърпам по нея. Аз взех втори харпун в лодката. Свирнах им на местните. Да. Взех втори харпун от лодката, защото носех. И по въжето се спускам надолу по линията, като треперя през цялото време. А същото време течението си... Течението е на макс. То ме дърпа, ама много силно. Слизам аз долу и виждам, че този звер се е наврял под едни корали, които са колкото две коли долепени една до друга. Той се е наврял, увил се, мушкал се по дубките и накрая тръгва да излиза. Вече не е имал сили. Въжето го държи, линията. И той беше обърнал корема и само главата му се беше показала от една дупка от коралите. И всъщност аз с втория харпун го стрелях тук в гърлото, като се навях през гърлото да му пробия черепа. Да. Нищо такова не се беше случило. Въобще не бях успял втората стара да го пробия. Тя му беше влязла само тук в меките части. Както и де. Сега излязох отгоре и викам сега какво да правя. Той се увил от всякъде, това нещо няма вадене. Сляза долу, вече ударя с втората стрела, ще отрежа линията и с двата харпуна ще го изкарам като наръч нагоре. И така и стана. Срязах първия харпун, той тръгна по течението. А, харпуна си го отписал. Аз не съм го отписал, обаче се налагаше да го отрежа. Да. Няма как да го отрежа, пък да се занимавам с него, пък да събирам, пък рибата, викам майната му, ще го търся после. Да, ако го намеря, намеря. Коре, трофея ми стига. Да. Майната му на харпуна. Харпуни колко искаш, групари по 50 кила веднъж. Точно така. Аз мисля, че няма колега, който да удря толкова голям до сега. Но сигурно ще има и такива в бъдеще време, пък аз смятам и по-голям да удара. Да. И слизам долу, срязвам вада ножа, срязвам линията, харпуна оня замина и сули се така от дупките. И аз фащам го така с дясната ръка и гледам главата и не мога да повярвам на нито. Е така глава. И викам, това е поне 30 кила. Така си мислих, то се каже 52. 52 кг. Да, изкарам го така нагоре, не мога да повярвам. И местните, може би ги знаеш, те са много слаби. Имам предвид. И те са жилави хора, но се, жегата ги изтопява яко. Бедни са, не ядат нещо, кой знае каква силна храна. И те специално двамата бяха супер слабички и двамата. Да. И аз им давам рибата. Да, ми рибата. Те не могат да издърпат. Аз бутам отдолу с плавниците. Те дърпат отгоре се на пъти двамата. Аз бутам, накрая вкарахме. То това си вкараш 50 кила. Да. И аз направо полудях, качих се в лодката. Първата ми работа беше, викам, я вижте, ако може да видим харпуна да го... И го разтихме се 300 метра, го намерихме. Това има кристална видимост. Видимост има, обаче ако не беше бяла дръжката, тя му е бяла, можеш и да не го видя. Да. И той плува на повърхността, той така е балансиран, че като няма стрела да е на повърхността. Ще ти изплува, да. Да, и всъщност заради дръжката го открихме. И оттам качихме на лодката, газ към брега. И на брега тия нашите пичове ми направиха такова посрещане. Ама защо ми направиха посрещане? Сега те ме знаят, че аз съм тотален дивак. Аз няма да изляза без причина. И приближавайки се, нашите българчета. Да. И те знаят, че аз или съм се ударил много лошо, или има голяма риба. Аз не трябва да изляза. Едно от двете. Да. И той имаше един батю, един голям веселяк. Той вика, Вука, що излизаш, бе? И аз не знам какво му отговорих. Си спомни, той вика, голяма риба ли? Аз само гледай. А то това наистина е туловище. Е, какво говориш? Само я фаща, бе, така. Бъркам в хрилете и показвам главата. Ама удобно откъде се пързалям и я изпускам. Обаче той видя главата. Да. И само като почта кръсти. Всички на плажа, взимайте камери, телевизии, всичко. телевизии, радио. Това е лува на излета. Да, абсолютно. Той смисля целият излет. И стана много яко посрещане. Аз естествено полудях от кеф, защото... Това е нашата цел. Ние сме хъпни. Да. Без вас няма хвани пушни, няма как да има хвани пушни. Няма как. И стана много яко и вечерта го изпекохме. Всъщност ядохме го две вечери по 30 човека. Да, нашата група цялото село. Цялото село, да.
Имаше много варненци, мисля, че бяха 12-13 човека. Това, че има много групи харпунджии, които си ходят. Има. Само да те питам, групери преди имало и в нашото море, преди много години. Прав ли съм, защото съм виждал някакви черно-бели снимки, ама дали са фалшиви или... Ами в нашото море имало много видове, които сега ги няма. Примерно 50-те, 60-те години виждал съм, че има и туни в нашото море. За туни съм сигурен, абсолютно. Да. За групър не съм сигурен, обаче за туната съм сигурен. Имало и тюлени, нали знаеш? Да. Имало и тюлени. Това е бил плажа Тюленов. Да, точно така. Аз съм го писал това нещо във втората книжка. Също са много интересни случките. Само ти разкажа за тая нощ, която те не ме забравиха. Всъщност, те не можаха да стигнат до мен. Mm-hmm. И аз останах през нощта в Индийския океан. Да. Това ми беше да си нощуваш. Първата нощ. Топа, да. Това ми беше първото така сериозно изпитание. Местните са с едни лодки, повечето са без мотори. Mm-hmm. Те са едни много тесни канута, с едни стабилизатори, може би ги знаеш. Да. Такива дървени. Да. И с едно плато. Плато, един чершаф, разбирай. Страш тази чершаф и буташ лодката. И оговорката ни е 6.15 вече да излезем. 6.30 залязва слънцето, 7.20 е тъмно. Mm-hmm. Не знаеш, там слънцето пада директно. Да. Тук пада по диагонал и малко повечето време е светло. Mm-hmm. Там като падне директно, изведнъж... все едно, че гасиш лампата. Да. Да. И всъщност 6.15 трябваше да ме вземат. Не мен, на всички. Mm-hmm. Обаче аз виждам лодката на 400 метра на север и си ловувам. То става 6.5-6.10. После виждам 6.500 метра на юг, 4.500 метра. Викам, да, ще дават. И си ловувам. И въобще не тръгам към лодката. Не мога да се пречупа да спра да ловувам. Това ми е на мене лудост. То това така, си е, както при нас риболов, обаче при вас е много по-голяма лудостта. Ма, просто е откачена работа от сега. Аз не знам дали поне някакси как може да се опише това чувство, като си отдолу под водата. Няма как да го опишеш. Това трябва да го изживееш. Не можеш да го опишеш, не. Да. Защото ти изведнъж, все едно, тук, нали, някой е, както приемал някой, нямам обхват, чувствам се страхотно, отишъл някъде на плажа, а там долу не само нямаш обхват, там нямаш какво да разсеял. Гмуркаш се, изведнъж само всичко замуква и ти си в друго измерение. Точно така. После ще разкажа какво усещам сега, като плувам. Само плуване, нищо друго. Да. Аз плувам километри. После, ако имаме още време, ще разкажа. И гледам аз лодката... 500 метра на там, после 500 метра на там. После 500 метра на там, после 500 метра. Викам, ти е сигурно трябва да от вече. Защото слънцето пада, аз си ловам, имах 4 риби. Така 5-6 килограмови, 7 може би. Те са на едно 30 метрово въже назад. Mm-hmm. Не ги държа на кръста, да. Так заради акулите. И в един момент се стъмва, лодка няма. Аз имах в мене фенер, обаче викам, аз няма да го пада. Щом те не ме взеха, аз пък ще изляза сам. Няма такъв филм. Отлив, южно течение. И върва на юго-запад. Със страшна сила. Ще излезеш, ама друг път. Никога. Тук отлива не. Никакъв шанс. Да. Обаче аз бутам, блъскам. Тук сълзи ми се стичат. Викам, няма пала фанера. След ако знаеш, какви глупости правих. Няма, повярваш. Аз бях в тази зона, дето е 5 метровата. Между рифа и континента. С един харпун океански, стрелям в дъното, който е на 5 метра, и почвам да се тегла по въжето. Да. Ама колко ще изтеглиш? 6-7 метра. Излизам отгоре, докато зръд, то ме връща обратно. То те връща, да. Няма да пала фенера. И ревъл дят. А шо не ме палиш? Ами, защото те не ме намериха и мен ме яд на тях. Да. А това беше голяма глупост. Ама аз просто съм такъв, аз съм и над. Да. Викам, няма да пала фенера. Втори път зареждам, слизам долу, стрелям. Стрелям, издърпвам се. Това вече е потъмно. Това вече е потъмно. На сумрак. Да. Стрелям, издърпвам се, излизам отгоре, той връща обратно. Викам, така няма да стане. Почнаха да ми се хващат краката. Знаеш ли го е това тук, където си изпъват? Е така, да, е така ти се изпъват и трябва или си глад да го боснеш, или е така го държиш, така, да. За да ги изпънеш пръстите назад. Точно така. Това почва ми се случва. Това е отвратително. Ужас. Свалям, през това време отливаме влаче навътре. Викам, мама му стара, ще трябва да запала фенера. Това въпроса е, що не си го запалил по-рано. След това реших да се гмуркам и да пълза по дъното.
Не да. за тегла. Направих някакъв опит, това са пълни глупости. Аз да. Просто не исках да търся помощ. Беше ми много криво. И в един момент излязох и завъртях федера. Но те са минали часове. Да. Аз съм някъде, аз знам къде съм. Mm-hmm. Но се стрема да съм. А между другото, тогава на Занзибар имаше режим на тока. И нямаше и ток на острова. Да. И аз се ориентирам по една червена лампичка, много така на високо, иначе светлини не виждам. Да. Само гледам червената лампичка. Горе-долу къде си. Да, и се опитвам да се държа близо до това място. И по едно време запалих фенера, така потекаха ми сълзите и то от яд, че го пала фенера. Мен ме беше да. Яд, че да се помаш. Тъпа работа. Това, което го разказва, е много глупаво, обаче аз съм такъв. Да. Не трябва човек да постъпи по този начин. Това е страшната потия. Защото можеш да му се намайнят си и въобще... После да го запалиш храна. Да е късно. Да, точно така. И след 20... Видях едно зарево, директно не видях светлина. Видях само зарево от светлина. Видяхме явно. Изстрелвам се с плавника отдолу нагоре, размахвам го, така завъртам, падам във водата. И так виждам, че отсрещите ми отговарят. Не виждам обаче директно светлината. И след 20 минути идва един немец на лодка с един мой приятел с Цецо. И немеца вика, какво става? Добре ли си? Викаме, добре съм, нищо ми няма. Цецо вика, ти знаеш къде търсихме? 4 км на юг. 4 км на юг спрямо течението. Те са мислили, че това ме отнесе. Да. Вика, как стигна до тук? Викам, пич... Не питай. Не ме питай. Здрапане по камъните. Да. И всъщност това беше така много сериозно изпитание. А там в Индийския океан има ли примерно видове риби, които могат да те убият? Като, защото аз съм виждал там тия лимоните, акули, тия с черното, но има ли примерно такива както са бялата акула, такива видове, които могат да те... Ами, сам малко по-на юг със сигурност има бели акули, точно покрай Занзибар, не знам дали има. Mm-hmm. Обаче има едни огромни баракуди, няма как да не ги знаеш, които само съм чувал за това нещо. Да. Не знам колко е вярно. Обаче съм чувал, че по някакъв начин тя, ако реши, идва, нахапва те и изчезва. Е, така от спортна злоба. Примерно на спорта злоба или пък ако удариш лошо със стрелата, тя идва, нахапва те и изчезва. Сериозно? Това съм го чувал. Да. Чувал съм го от хора... Че се е случвало на колеги. Да. От хора от Куба съм го чувал. Идва, нахапва те и изчезва и ти обидеш от кръвозагуба. Стига. Аз съм имал късмета да ми удари такава баракуда, не успях да я изкарам. Да. Примерно към 1,70 м воблер е толкова дебела пластмаса. Да. Продупчена до кухото. Да. Мисля, такива зъби има, че продупчи пластмасата. Ама как бе, това са много яки животни. Това е... Аз съм вадил такава. Аз съм вадил 1,70 м. Точно 1,70 м съм вадил. Тя е така главата. Да. Изворът. Това си има снимка. Добре, ние се заговорихме, че тук е имало туни преди. В нашето море. За туни съм сигурен. А сега какви риби има? Защото, примерно, ние спинингистите тук знаеме, че има лаврак, ама никой не го е хващал, никой не го е виждал. Докато вие, понеже съм се ровил много... Аз съм виждал много лаврак. Много по вашите групи. Учил съм се. Аз съм повече на практика, повече на теория, отколкото на практика харапунджия, но след като се роди детето, замина тази страна. Отиде, да. Викам, само ми трябва въдиците, защото то, ти знаеш оборудването с баластния колан, с всичко, като се сложиш един 120 или 90 литра сак. Ужас. От тук, като тръгна по пясъка 2 км с този сак, даже не знам с къп акъл съм го правил. Точно така. Това си е страшна хамове. Казармата пасти да яде. Абсолютно, да. Значи, лавраци тук има и то има много лаврак в нашето море. Лавраци има. Има лефер много хубав. Да. Много хубав лефер. Те леферите ги ловят на този морския вълк, както му викат на лаврака в Гърция. Тук има някакви градинки. Аз ще кажа... Въобще, възможно място... ли е от брега с воблер да се хване, да се достигне до тези лавраци? Защото знам, че тук има огромни лавраци. Еми има. Има лавраци над 8 кила. Над 8 кг и лавраци. Да. Има такива лавраци. Аз ще кажа едно място. Дано да не ми се цупят нашите, ама и да се не, цупят това. Не. Става въпрос. То не е точно конкретно място. Дали то може няма да... конкретно място. Да. Дали може да ги достигнем от брега да, с вод? Може. Възможно. Да. И сега ще кажа едно място, което абсолютно гарантирам, че там има лаврак. Това е на юг от Силистар. И на север от Резово. Има и много голям залив. Mm-hmm. Може би се сеща, за който ти говоря.
Аз бях там преди 3-4 дни буквално. Сега имам един лагер с деца с увреждания и водих там част от тези деца, които могат да плуват. Водих ги и показах два потънали кораба. Тоест, там има, има потънали кораби? Аз знам три. Да. Но на тях им показах два, защото са по-наплитко. Mm-hmm. Мога ти кажа, ние с тебе трябва да направим и друг вид видео. Не само на... Аз съм окей. Да, не само на раздумки. Да влезем много, малко да се погмуркам. Много има и за разказване, и за гмуркане. За... Да. Мога да ти покажа и потъли кораби. Може да влезем в Тюленовата пещера. Тя е 107 метра дълга. И е много интересно, защото накрая има така една площадка. Ще вземе да ме запалиш пак. Аз си оставих харпуна, си го продадох и си оставих само на опрена и плавниците. Аз имам 23 харпуна. Ще ти дам, нямам проблем. Аз съм чувал за нашето море и то от човек, значи имам предвид, че говоря истината, защото той ми говори истината. Да. Той е снимал на дъното на морето, на нашето, на неголяма дълбочина, е такива кораби от коснурки. Такива кораби от коснурки. От тия значи, морските, които ги има в Гърция. Точно така. Значи тук, когато една буря отнема пясъка, и оголва дъното до глина и долу може да намериш брутални неща. Следващата буря зарива всичко. Да. Това се случва в нашето море. Това нещо обикновено става през август, зимата също. И той ми показва снимки на такива кораби. Това не е... Значи тук сме имали огромни костенурки. Друго нещо, много интересно, да. Имам приятел, който е представител на някакви фирми. Не знам дали трябва да казвам кой ме магазина. Няма значение. Можеш да го кажеш. Не ми е конкуренция. Не ти е. Значи, този мъж в магазина, в фойето на магазина е направил едни големи стъклени витрини и вътре има бивни от мамут. Сериозно? Бивни от мамут, които той е вадил от Бургаския залив. Стига, бе. Човек, сега говорят истина. Това имаш ли го на снимка да ми го пратиш? Имам го на снимка. Да, прати ми го, ще го прати. Ще го прата и той даже ми казва, вика, той се казва Стоян, и на 70 години. И вика, Памка, ти знаеш на колко музеи съм звънял? Никакъв интерес. Никакъв интерес айде, от кажи, бивните айде, на мамут. Кажи ми за какво говорим, нали? Просто стига, не искам да забия в тази тема, защото тя е болна тема. Нали? Тя е болна тема и за спорт, и за всичко. Да. Синхрон се казва неговия магазин. Да. Той е човек, един от големите. Да, той е голям. Той е... Точно в северната част на Бургас, преди разклона за... преди Кръговото за Варна. Имам предвид, влизаш от София на Кръговото, слизаш веднага на ляво и от ляво. И при вас има такива, марки скъпи с карбонови плавници. О, да, така, да, да, друго. Аз съм с такива плавници. Аз съм ги позабравил. Аз бях с Саловимар, а иначе имаше тия другите, как бяха... Бюша, Пикасо. Да, Бюша, и на Креси. Бюша имах нещо. Креси, да. Бюша, Пикасо, точно. Да. Има бивни на мамут. Магазина в фойето. Да. От едната страна. Който иска, може да отиде да види в синхрон бивни от мамут. Точно така. От едната страна е наредил бивните от мамут, от другата страна е наредил остатъци от амфори. Той вика, добре, тук има място на това нещо. Звъна на не знам колко музея. Да. Да, добре, ще дойдем. Никакъв интерес. Нищо. Това да ги фърла ли? Да. И така, в нашото море е било много интересно. Много обичам, първо обичам много Ахтопол и на юг от Ахтопол. После горе северния район го знаеш. Тая Тюленовата пещера е 107 метра дълга и в дъното има 20 на 20 площадка пясъчна. Вътре е пълно с прилепи. Стига! Много, да, това много, трябва да влезе. Аз съм влизал, имам снимки, имам видео там. Прилипит съм снимал. Да, то лесно ли се влиза? Абсолютно. Има отгоре въздух. Много хубаво място. И още там целият район, аз съм влизал много, много. А става много ли без плавници или не? Трябва да си екипировка. Може и без плавници. Стига да няма лош вятър в момента. Няма проблем. Да. И то всъщност, тя така разположена, че даже северистока даже ни пречи. По-скоро юг ще пречи, да е. Южния вятър. Така че казваш, отиваме, гмуркаме се. Еми, ако има подходящо време, може да се метна. Ще има със сигурност. Там знам поне 5 потъли кораба. Поне 5. Като специално на север от Тюленово. Тюленово, между другото... А в нещо намирал ли си в тия кораби? Ми намирал съм доста интересни неща, но предполагам, че не ти е интересно. Не, интересно ми е. Кажи. Това ти е интересно. Ами,
Намирал съм много остатъци от амфори, намирал съм и по-интересни неща. Но предполагам, че не ти е интересно. Не, изобщо. Пош ти разкажа за това. Кажи ми за попчета. Това е много интересна тема. Аз в момента пиша един разказ, който миналата година намерих един остатъци от GSA и после намерих един дрон, който току-що беше паднал. Вблизо до това място намерихме нещо много интересно, не искам да говоря за него пред камера. Mm-hmm. Затова ти кажа, нали? Да, ще ми кажеш после. Да, после ще кажа. Дето не е за... Не трябва да се разбира. Да, какво сте намерили? Не трябва да се разбира, защото ще нападнат района. Да. Е, ти ги прати в другия. Те така правят колегите в Гърция. Хванат на Левкада и точно се снимат така. На Халхидики с Улова. Да. Ами аз ти казах точно къде са лавраците, там където съм виждал. Аз съм виждал над 10 големи. А ти стрелял ли си? Стрелял съм, разбира се. Стрелял съм, имам много хубави улови. Колко ти е най-големия лавраг тук? 7 кила. 7 кила лаврак. 7 кила, да. И те бяха 10. 10 лаврака бях. 10 кило, 10... Три влязоха пред мен, аз стрелях първия. От лявата страна имаше още 7 зад. На каква... горе-долу, на какво разстояние от брега? На 3 метра. 3 метра от брега? На 3 метра от брега. Стига, бе. Това ни е в дистанцията за... На 3 метра от брега, аз ще кажа точно къде е. Това беше на Юко Цилистар, на около километър на Юко Цилистар. И влизат 10 лавра като палки по метър. 10 лавра, е такива влизат. Те си метровки ти, да, горе-долу толкова, 7-8 кила си е метър рил. Да, това са хубави, големи лавраци. Това е просто... Те такива и в Гърция са рядкост. И там са рядкост. Нали? Аз там съм удрил 4 кила най-много. Да, а тук си удрил 7. Тук съм удрил 7, да. И наши са по-вкусни от гръцките. Заради... Защото не е толкова солена. Защото не е толкова солена. Да. Да, нашите видове са по-вкусни от техните, тие, които се дублират. Да, Сафрида. Сафрида, пълтарината и кефала, ако ще, ще са по-хубави. Да. Да. Сафрида също, техния е много сух. Mm-hmm. Те затова там наливат яко зехтин. Набиват яко всичко, да. То по мен беше интересно повече, нали, тук за нашето море, като видове, защото има видове, които повечето колеги не знаят. Те сега наскоро стана по-порядно това White Rock Fishing и колегите почнаха да ловят по някоя врана. Мене за първи път ми се случи преди 10 години да видиш такъв вид и то да. Беше е тук. Аз докато лових попчета бях хвърлил една дънна на жена ми на скарида и тя хвана една и така врана. Тие тук се ушашках. Те не бяха виждали и тия в рибарския магазин. Значи... И след това хвана и още една врана, а тая риба е страшно уникална. Много е хубаво. Аз много уважавам враната, ма много. Въпреки, че съм имал страшни ядове заради врани, ма страшни ядове, пак си я обичам. А те се държат надълбоко. Те са криви риби за стреляне. Ами... Те не толкова надълбоко стоят, да, но не е задължително на толкова дълбоко, но е задължително да е в пещера или под камък. Това е задължително. Да. Много трудна риба. Много трудна риба и пак в този същия залез, за който ти говорих преди малко, нали, на север от Резово и на юг от Силистар, там има един потънал кораб на 9 метра и малко пред този кораб, като каза малко имам предвид 100-150 метра на изток, има една дълбочинка около 12 метра и там има една ниша така в скалата, която е дълга, може би, да речем, около 20 метра. Да. Братле, долу има 500 врани по кило. Стига! Казвам ти често. Има 500 врани по кило. И аз ходих веднъж да ги търся тия лавраци, нали ти казвам, че там ударих това големия. И ходих веднъж да ги търся. Влизам от Резово, плувам към 2 км на север. И вече се отказвам. Нямаше добра видимост. Тръгам обратно към Резово да плувам към колата и виждам вляво нещо ми блесна, ма така на максимална дистанция. Може, да. може би 6-8 метра, но не беше добра. То е нашето море, няма видимост, да, така както в Гърция. Особено има моменти, в които пък даже тия дни нямаше никаква видимост. Mm-hmm. И само видях, че нещо блесна. Ама бях толкова изморен, викам... Малко стара, пак трябва да се връщам. По-силно от теб. Тръгна, и ще една люспа и е достатъчно да те върна. В първи момент си казвам, не, въобще нямам вече сили. Аз, да. Нямам душа. Правя 5 метра и правя завой. По-силно от теб. Да. Значи, оказа се, че тези врани, за които ти говорих преди малко, 2/3 бяха излезли над нишата, и врани по кило и 200, ама ти кажа, почерняло от врани. Да. Няма такъв кеф. Сън. Мечта. Не, братко. Направо лягам долу и то си ги избираш. Да. Аз се стрелям дребна риба. Това при нас е огромен плюс, че ти можеш да избираш. Да. Не, когато... можеш да избираш какво се хванеш. Да. Защото при мен, нали, в
фани, пусни, ама ти като усъкатиш и тя като е малка, раздира се. Да, точно така. И тогава взех 7 или 8 врани, преди да се разбягат, ма такива, кило и 200. Много... Те доколко достигат тук в нашето море? Колко е най-голямата, която си виждали? В нашето море не знам виждали доколко достигат, обаче, сега ще покажа снимка, в Гърция 3600. 3600. И то сега февруари месец беше, сега ще покажа снимката. Иха, та огромна. Това е от Тасосулов. Да. Значи влизам на едни скали, на една цепка, която е перпендикулярна на вълната. Не, всъщност. Не, успоредна беше на вълната. Да, точно така. Вълната влиза в една пещера, тази цепка е на пътя на вълната, широка е около 70-80 см. Влизам през нея и долу си в един мезонет. Да, такъв на етажи. И от лявата страна една цепка, може би толкова висока, нещо като 6-70 см. И навътре 15 метра. Да. И вътре плутат такива прасета. Врани. Много тегаво за влизане, много опасно. Вълната те удра, влиза в тази цепка и тя завихля. Обаче, то затова има риба, защото не всеки влезе. Не всеки. Да, влизам вътре, осветявам с пак един 130 харпун с 160 стрела. Влизам долу, осветявам. Абе не, това трябва да... Лошото е, че не винаги слагам камерата. Да, да. Което да, е, нали, гледам да няма блъскам по... Защото аз снимам, аз си споменах да е за... Да, да, като влизаш да снимаш, само снимаш, като влизаш да стреляш, само стреляш. Да. И такива моменти... Защото тя подводната техника си е скъпичка, нали, като изключим GoPro-то. Да. Той е 1000 лева, ама да речем, че е поносимо. Обаче друга техника вече е цифра. И много, много хубави врани в тази ниша. А те на Тасос... Рисково място. Те на Тасос, нашите викат, ама няма толкова риби, има дребни риби, обаче харпунджиите пак дънат едни маятика, огромни такива по 10, 20, 30 кг. Ами да, така е, да. Нали? Така е, да. Те на каква дълбочина държат тия? Маятикото е много любопитна риба и... То влиза, може да го видиш и горе и долу. Направо в брега си влиза. Да. Той е като оная полусално на повърхността, как се казваше, септември места, жълто-зелената, стъпата муцуна. Не мога да се сета. Нищо, ще ти кажа сега. Дорадото. Дорадото, да. Дорадото. Той е интересно, би трябвало да ви е интересно и на харпунджиите за стреляне, защото той е бързо. Той е бързо и е много силно и почва една борба. Да. И дорадото е готино за игра. Какво правиш сега? Обуча деца с увреждания и водиш сега по места? Сега имам лагер с деца с увреждания. И това е вече 6 или 7 година се занимавам с тях, така всяко лято по 10 на дни. Си отделяш от времето. Да. И сега, не вчера, ги водих на два потънали кораба, на малка дълбочина. Да. Те се побъркаха направо. То аз си изкефа. Аз ще заведа, казвам, да, ще го правим. Така че на дечолигата тая емоция ми идва много така добре. Да. Плюс това аз казвам на родителите, вие няма да ми се бъркате, иначе не става. Защото всеки родител си обижда детето, пък като има и някакви проблеми, те се обаждат по-нежно с него. Mm-hmm. А то при мен е малко по-строго, но те пък си ме обичат и ме уважават. Да. И си ме чакат, и родителите ме чакат, и е готина. Полезно е това нещо. Добра занимавка. Е, със сигурност, то това им остава най-екстремното преживяване, да, най-якият спомен в живота. Точно така е, да. Точно така е. А твоите книги и разказите, защото ти разказваш сега една малка прашинка от това, което ти се е случило. Ами да, така е. Къде могат да се намерят? Първата се казва Адреналинът е моята стихия, въпреки че аз иска да се казва Адреналинът е моята дрога. Да. Защото за мен това е дрога. Това е по-силно от дрогата, защото те хората не могат да го осъзнаят, защото то адреналин, който ти носи, било то от при мен, нали, от риболова, при теб, от харпунджийство, това от наркотиците няма как да го вземеш. Аз го казвам като човек, който в тинейджерските си години съм взимал наркотици, няма нищо общо. Тая дрога е много по-хубава от... Ами, аз сега ще опиша какво чувствам, като влизам да плувам. Аз плувам много километри. Даже бих ти разказал още една случка, много смешна, която има във втората ми книжка. Първата книга се казва Адреналинът е моята стихия, въпреки часката се казва Адреналинът е моята дрога. Любо Козарев, изток-запад собственика, каза дрога, да, не е хубаво, навява не е, окей, лоши да, спомени, да, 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 нататък. И той го направи стихия. Втората книга е в издателство Потайниче и се казва Интоксикация. Интоксикация е натравяне, само че аз говоря за подводно натравяне.
Може би беше грешка това заглавие, на мен вече много ми харесва. Защото за мен това е интоксикация, само че натравяме с подводна красота. Да, бе, ама обаче, не се разбира. Обаче хората не го знае, да. Не го разбират хората. Трудно биха го разбрали. И на едно изражение в НДК-то трябваше да обяснявам на всеки, че тук става просто за подвода, което вече се приема. Добре, сега влизам да плувам. Влизам да плувам, ето сега слагам и малко кладеци по един метър и така държа добра скорост. Какво усещам? Първо тялото ми си иска натоварването. Всички тия мускули, които използва, да речем при брус, при крол или при гръб, тялото има невероятна нужда да ги натовари тия мускули. Mm-hmm. И не ми стига това натоварване. Освен това, чисто психологически, това, което виждам навътре, ме тегли се пълно вътре. Да, да, това вече си е вътрешно усещане. Да, да се отдалеча от оня багер там или кран. Тук от тия яхти, от тетраподите. Като вляза навътре и се размазвам. Това е моята нирвана. Да, да. Чувам само вълничките. Ето лекия пляск. Нищо друго. А вече като се гурнеш под вода... А като се гурнеш и под вода, там пък вече съвсем... Има един много, много лек пукот на всякъде около тебе. Не е тихо. Mm-hmm. Долу има един много лек пукот. От всякъде се пук. Много е приятно. Това нещо, то отмива от тебе всички негативни емоции. Ма всички! Да, аз съм имал много тежки моменти, както всеки нормален човек на моята възраст, всеки имал тежки моменти. И това те спасява. Това отмива всички негативи. Просто те спасява... Викаш, буквално си се пречистваш. Направо се пречистваш. Излизаш нов човек. Имал съм случай да съм във водата и да гмуркам 20 часа. 20 часа. Повечето млади хора са на компютрите. За съжаление. Всичко живо е на компютрите, на телефона. Аз се усещам, че дори аз в последно време съм се отпуснал адски много заради работата, нали? Заради обработването на клиповете. Дет се вика, един клип ми е 10 часа обработка. Ужас. Искам, не искам, трябва да стоя до късно вечер, ужас, за да имам пауър през деня, нали? Съм правил семейство, едно друго работа. Седъна с някакви коли, някакви редбули, за да мога да го обработя. Ужас, това си е самоубийство. И съм се отпуснал. Да, буквално е самоубийство да седиш на компютъра повече от 8-10 часа. Си е самоубийство. Те и лекарите го казваш, че в седнало положение и не случайно има вече на смарт часовниците да ти казват да станеш, защото ти си малумен и не можеш да се изправиш, като си се заседял 6 часа. Даже ще ти разкажа после нещо в тази връзка. То е смешна работа. Да, но интересно, нали, при вас, че то е запалените, имаше един харпунджия много стар, който ходи и се гмурка и стреля. Кой е най-стария харпунджия тук? Васко Танасов. Еми да, май да. Той на колко е? 80 ли, 70 ли, колко? 80? Със сигурност мисля, че е близо до 80. Може и да ги направя, може да е на 75. Абе, преди 2-3 години се беше снимал с някакви врани човек. Да, знам го. Това е Васко Танасов от Варна. Той е добър харпунджия. Похвално е, че на тая възраст... И на тия години е много ден. На 80 години ти да се гмуркаш. И тук съм го виждал с очите си. Един дядо и една баба, дядото сигурно пак беше на около 80, ако не и над... С тия старите съветските харпуни, с тая мрежичка тук, гмурка се за миди, за попчета, това, което го е правило цял живот буквално. Страст да можеш да го правиш на тия години, при положение, че средната възраст на мъжа е 65 години и си инфаркт аут. Точно така. А тия хора на 80 се гмуркат. Аз в септември правя 54. Да. Искам ти кажа, че се чувствам като 20 години. Да. С нощи играх мач 2 часа. Викаш, синковците ги надпуваш. Какво говориш? Аз влизам тук, миналата година ме спират граничните. Да. Аз влизам от Ахтопол отваря и плувам на изток. И по едно време, нали, плувам примерно час и половина навътре. Mm-hmm. Гледам така вдясно един черен дим, чувам едно масериозно боботене и викам, нещо корабче се задава. Граничните. Той е един синьо-бял катър, може би го знаеш. И так дойдоха, спряха при мене. Носиш ли нещо? Водна носа. Да не си носиш нещо от шабла. Да не са те пуснали от шабла с пакет. Да, с пакети, да. И аз викам, ето виж ме, ако мислиш, че нещо носа. Да. И дай Егене, име това, диктувам аз. И той, нали, да радарам обачката. Ти знаеш колко си от Корега? Викам, 3-4 км. 4200.
4 да. Колкото си от брега. Вика, да те върнем ли обратно? Вика, как ще връща? Аз два съм влязал. Ще ми развалиш кем. Да, да. И това се случва тук, след една седмица се качвам нагоре. Същата случка, само че бях на 3 км навътре, с другите гранични отгоре. Да. Викам, може да ме проверите. Вижте, че преди една седмица само сме проверяли. Те си мислят, че са пуснали някой да... Те си мислят, че носа нещо. Да, прекарваш. Няма логика ти да си на 4 км навътре в морето, ако не пренасеш нещо за много пари. Да, абсолютно. Да. За какво си влязал да маеш като луд? Това е интересното. С един спасителите на Диана Бат, там дето е на петицата на 5 метра, аз там ходех да тренирам. И ме дига един и ми казва, вика, бе, тука забраниха да се гмуркат, вика, колегите ти, защото, вика, един колега, тръгнахме да го спасяваме, защото гледаме, нали, гмурна се, 2 минути няма го, 3 минути няма го. И на 4-та минута, вика, скочихме притеснени, той се опънал долу, вика, той се отдави. Аз бях там. Като се е случило, това ли? Аз бях там. Това беше силно преди 10-тина години. Аз бях там, това беше Любо. Така ли? Да, аз бях те там. Си помисли, че е дал пираж, защото няма, нали, човешко същество нормално, точно което така, да издържи 5 минути под вода. Това е така наречената статична апнея, точно така, да. Която не изразходваш енергия. Точно така. Точно и това така. 5 минути без 4 или колко е, доколко ти е статичната апнея. То зависи от метрите. Аз съм издържал 5 минути без 4 секунди. 5 минути на каква дълбочина? На повърхността. На повърхността. На повърхността. Да. Само се закачам там за стълбата, да не мърдам. 5 да. Минути. 5 минути без да диш. Минути, да. Брутално. Ами, постижимо е, обаче проблем е за мозъка, защото той не се... Да, не се а то реално, да поговорим малко, примерно за, ако искаш да, защото все пак то няма да е толкова интересно, да кажем за безопасността, защото това пък е много важно на хората, които ще се, ами добре, окей, се занимават или да, ще се занимават с това нещо, защото деца вика един да спасиме, хубаво е да стигне до повече хора. Разбира се, да, хора. така е. Защото аз доколко съм чел, много неща могат да се объркат, аз преди да почне да се гмуркам, докато бях на работа си, четях и си правях апнея на работа. Седя на компютъра, бачкам си минута и половина без въздух, 2 минути на таймера. Да, тренираш си ми, да. Нормално е. Ами, всъщност се оказва, че нашия спорт е доста по-безопасен от скубата, въпреки че на скубата има бутилка. Има бутилка. Нашия спорт е доста по-безопасен. Само, че човек трябва да познава себе си. Да. Съвсем нормално е това. И да има реална преценка. Да има реална преценка и да, като си знае горе-долу способностите, е добре да има часовник, който да се настрои, защото ти долу реално го виж представа. Толкова ти е кеф, толкова ти е хубаво. Аз, примерно, познавам някакво човека от нашите, които са си, да речем, слагат си на минута и половина часовника долу да им писне. Да знаят, че трябва да излизат. Да знаят, че трябва да излизат, защото то те увлича. Добре. Чакаш някаква риба. Да. Както е станало с котството, за съжаление. И ти, примерно, ако ти е свършило времето, а пък рибата те първа идва, ти ще останеш. Ще останеш. Ще останеш. Ще останеш и, както казах преди малко, няма да хвърлиш колана. Да. И това ще довърши. Да. Защото и тук имаме случаи в нашото море, де сме търсили удавени колеги. По същия начин. То често ли се случва? Ами, аз винаги казвам на по-младите, пичове, правете си кефа, нали, това съревнование между харпунджии не е окей. Да. Правете си кефа, рибата не е важна. На мен един приятел ми го набиваше това в главата, набиваше. И пак не ти влезе. И пак не влезе, да, абсолютно. Сега буркаш долу, свършва ти въздуха. Оставаш още. Оставаш още, коланата натиска надолу. Заради една риба. Не е окей. Да, то другото е, примерно, е това, дето аз съм го гледал само на клипове, като изплуваш така от голяма дълбочина и вече дори като си изплувал нагоре, пак това, дето му викат самбата. Точно така, да. Дето като излезеш отгоре и тогава се даваш. Да, има го и това нещо. Имам един приятел, който беше така сравнително скоро влязал в тия среди. Той реши да гмурка в Гърция с променлива тежест. Тоест, променливата тежест е следното нещо. Ти си балансиран, да речем, с този колан. Примерно си балансиран за 10 метра. Да. Той обаче, за да не харчи надолу кислород, взима в ръка една гиричка, кило или две. Да. И ставаш 12 да. Кила тежест. Това надолу те понася като куршум. И ти не харчиш надолу. Да, обаче не изравняваш налягането. Не, изравняваш. Или изравняваш. Изравняваш, ако можеш. Обаче ти слизаш долу и отиваш на по-голяма дълбочина, отколкото си преценил, че можеш да излезеш.
А това нещо се случва заради голямата видимост Гърция. Там много лъжи. Да. Там много те лъжи. Ебати, 30 метра видимост, ти викаш, 15 метра. Тръгваш долу. Да. Тръгваш долу и то е далеч. А, още малко. И като погледнеш нагоре и се оказва, че няма излизане. Да. А с променливата тежест, тя пък те вкарва без и даш зор надолу. Да. Много е яко с променливата тежест, защото тя ти дава възможност да издържи долу по-дълго време. А гиричката си оставаш долу? Ти си оставаш, тя е вързана с връв за бур. Ага, ясно, да. И после си изтегляш. Обаче, тая хубава видимост, това, че ти си неопитен и това, че тази... И се гмуркал прино само в нашето море, което няма абсолютно нищо общо. Така че нещата са комплексни. Да, то имат много, и... това няма да ни стигне един ден да говорим за безопасност при гмуркането. Няма да ни стигне не само за безопасност, всичките неща има да говорим 20 часа и са интересни нещата. Да. Все са си интересни. Даже едно момче, ходихме, това, което гледате и споменах, ходихме да го търсиме тук покрай Приморск. Общо взето, аз тогава поне като следях, на всяка година, две, някой колега, да, ваш си да, заминава. Да, не, точно така. Това си е... Точно така, въобще не е за подценяване, да. Е, това момче също го намерихме и то на малка дълбочина, близо 40 човека го търсихме един ден. И оказа се, че стрелата му изстреляна, на нея имаше лястовица. Голяма да. Хубава лястовица. Ама той си беше останал на дъното. Младо момче на 23 години. Да. Слязваме на голяма дълбочина. Не, на 6-7 метра. Много е стоял долу. Много тежест и много време е стоял. Видял е, за да е лястовица, да. И е бил сам. И е бил сам. Това е първата грешка. Да, много голяма грешка. А то ти като те слушам, ти си само сам. Ти сам съм си рекърд с всекър. Общо заето, фото правиш ти, не трябва да се прави при гмуркане. Да, точно така, да. Така излиза от разговора. Така е. Еми добре, много ми беше приятно да си поговорим. Може да си говорим още, но просто ме гвожди да ми кажеш какво си намерил по тия кораби. И тогава да спира на камера. Да, беше ми приятно. Ако искате, ако на вас ви е бил приятен този разговор, искате да направим видео с господин Вукадинов, пишете долу в коментарите, искате ли да се гмуркаме при потъналите кораби, да търсим разни интересни неща и да влезем в някоя друга пещера. Ако се интересувате от разказите и от книгите и искате да научите повече информация, може да видите книгите в Twitch Fishing Shop. Аз лично се ангажирам да взема няколко книги от него и ще ги оставим в магазина, така че да може да си ги вземете, да не ги търсите по книжарници. Имаме ли сделка? Ще ни оставиш добре. Беше ми драго. На мен също. И така, айде сега да ми кажеш какво... До нови срещи. Да, до нови срещи, айде да ми кажеш какво си намерил и да отиваме към пещерите. Айде. Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.